Мелик Гюзел е роден в Истанбул. Още от малък започва да свири на китара, а сега учи и другите на музикалното изкуство като преподавател в Мармарския университет Ататюрк. Той е класически китарист, но това не му пречи да участва и в проекти с по-различно звучене. Участвал в много проекти, като етнопроекти, изпълняващи етномузика, рок проекти, джаз проекти и, разбира се, преподавател е по класическа китара и камерна музика в университета Мармара в Истанбул. Това е четвъртото посещение на Мелик Гюзел в България. Преди това той идвал на 2 пъти за джаз феста в Хасково и веднъж за July Morning на връх Перелик. Сега на концертите китариста ще представи авторска музика. Той ще свири авторска музика, той има издаден албум. Между другото, за първи път той прави такива сполучливи опити. Всъщност това е факт и в албумът му да пречупва музиката на Турция, автентичния фолклор, през погледа на класическия китарист. Тоест той свири етническа турска музика на класическа китара с класически приеми, класически методи и става нещо много, много интересно. При сегашното си посещение Мелик Гюзел ще свири първо в Димитровград в дом-музей Пеньо Пенев на 25 ноември от 17:30 часа. На 26 ноември и хасковли ще се срещнат с китариста в галерия Атанас Шаренков от 18 часа. Входът и на двата концерта е свободен.